Здравейте, драги зрители, извинявам се. Кормайн. Така. Днес ще ви покажа втория епизод в Майнкрафт оцеляването. Предния път забелязах нещо, обаче не се сещам къде беше. Насам. Да, ето въглищата. Забелязах и просто тук бях го пуснал да погледна как са нещата. И съвсем случайно го забелязах, че има въглища тук. Надявам се по-наблизко да има още. Ето пак само едно. За сега ще се приберем и ще осветим. Едно въглища, т.е. едно кол, дава с една пръчка, като го направите, дава 4 въглища. Дава 4 факли. Извинявам се предварително, ако забравям да говоря по време на епизода. Да турим един торч. Тавана малко пропаднала, откъдето копахме чакала. Да си оберем глупостите от тавана, да го разширим, т.е. да го направим по-висок димек. Тази дупка сега ще се наложи да я запълним, за да не влезе някой зомби през нощта. Така. Тук. И ето тук. Само да ви покажа моя скин. Не знам дали се вижда много добре. Не се вижда много добре, сега ще ви покажа по друг начин. Като натисна F5 и го гледам. Ето му го лицето. Сега ще ви покажа и в друг. Ето го е в друг. Да проверим тези пропасти. Да вземем паржолите, да сложим това. Така, това ще вземем, това ще оставим, това ще оставим. Ще вземем това айрон, да си направим брони от айрон, само да се изпече. Да погледнем навън. На мен трябва дърта, точно така. Маничко дърт. Да изглежда по-добре. Холмани. Туп. Дърта не достига нищо. Сега ще се оправим. То пък чудовища няма. Да ви покажа какво представляват. Така. Събрахме, мисля, че даже е предостатъчно дърт. Ето го зомбито. Так му говорихме за тези чудовища. Това е зомбито. Така и да се глежда. Има крипъри, които са зелени и гърмят много лесно. Има паяци, без всякакви изчадия. Ендърмен. Аз ви го показах по-рано в първия епизод още. Оне дето блестеше там. Той е Ендърмен. Ако някой съвсем случайно разбира и знае как може да се сложи интро на видеоклип, моля да ми пише
или да пише като коментар. Най-добре. Даже ще ви дам скайпа си после. Ще дам скайпа си, за да може да ми напишете по някакъв начин. Или като коментар да ми го напишете. Така се прави броня. Преди малко тук и тук. Направих така, че е слейта. А така правим така правим бутушките. Съжалявам за това, което така по този начин се чува. Причината е микрофона ми. Падна вратата. Оп, не торч, бе. Да сложим отново така. Да просто да изглежда по-красиво по този начин. Даже сега ще разширим. Оп. Да. Така да сложим вратата. Оп. Сложим вратата. Сега пак едно точно не стига. Едно камък. Много гадно да не ти стига един камък. Да сложим. Чакало ще имам ли? Не, нямам. Ще направя път от така. Дарди. Много гадно попада чакала. Както сами забелязвате. Опа, нищо. Сега ще сложим едно чакало. И точно. Даже едно артисла. Ето къде демек ще го сложим. Така. Демек едно е излишно. Да спораме да направим по-красиво. О, ти кол ли не? Как ми се стори, че има кол? Коста е. Нищо, сега ще го правим. Тък му ще разширим малко холма. Точно е така. Там може леглото да си сложим. Извинявам се. Пак повтарям. От микрофона е. Не е от нещо друго. Както казах, ако знаете как се слага интро на видеоклип, пишете ми като коментар или ще ви дам скайпа си в коментар на видеото или по някакъв начин ще ви го дам. Това ми е скайпа. Ето това тук. Адриан 217 ми е скайпа. Ако да ми пишете там, пращайте покани, пишете. То пак ти прасека е се качил. Отвънка, т.е. отвънка, да турим една факла. Да се вижда. Ето така. Правиш чолова. Ще го кръстим Аврам. Да разширим малко къщата и за сега ще е това от мен. Довиждане и до скоро!